Не те чувам. Я ела тук да ми кажеш. Бързо. И ще видим дали може. Ела да ми кажеш. Мамо, ще вземем една солетка и се връщам. Добре, бегом бързо. Стоп! Къде ходи? Стоп! Внимателно там. Айде сега отиваме на костенурките, мамо. Чакай, не съм казала, че може. Ела да ми кажеш какво искаш да направиш. Моля? Как може категория развлечения да Мама, не по камъните! Покамте, може ли? Камъните! Може. Библиотека, гробища, казино, кино, музей. Развлечения. Една солетка и се връщам. Я, какво? Не чух. Ще взема една солетка и се връщам. Добре. Чакай, какво? Ще взема... Какво? Ще взема една солетка и се връщам. Ела, тихо да ми го кажеш. Тихо, тук. Ще взема една солетка и се връщам. Една какво? Добре. Чакай, не разбрах. Какво ще правиш? По-силно не те чувам. Ще взема солетка и се връщам. Усмивка. Ако ми кажеш как прави Маша, те пускам. Алло. Пак, не видях езика. Чакай, не видях. Айде, отивай.